нашето пътуване. Ето Васко, върни се, Камен кара както обикновено уверено. Васко и Жоро, нашите розови страници. Жоро е още половин час, Жоро и след това валише женските дреки. И аз. Така, с Жоро правиме първи опит, първи дубъл. Айде така стига. Тук величината. Тази страна също се вижда обекта. Ще трябва да стигна на някакво... Ето сега с колегата Камен, първата риба на Медичков и третата пусната на Камен. И ние ще пуснем тук, насочваме се. Дата изписана, рекърд, чакай, не, още не. Така, айде Камене. Охля! Стоп! Ти не мога да ги видиш. Видях, 3-4 ловки. И най-великия, да. Гошко след секс. Голо, вижте какво. В общини с тази хубаво момче, прекарахме си весело, нямахме скука и никакви полови липси нямахме. Така, ето, примерно, Кристиянчо и той е доволен от господицата. И това с тебе го пича. Така. И така. Тук сме у ресторант Звездоброй, гладен стой. Ето един тук веселяк. Аз тук, знаеш как е. Да, вика киселяк. Веселяк. Клипчето трябва да... Аз съм киселяк. Клипчето трябва да е до 3 минути, защото иначе не ги гледат целите. Ето и тук, че чураме, не ми ставаше, и аз съм доволен. Пак станна при някакви техники. Си хапа, доволно, царевички. Така. Отморните. И чакаме да стане до 3 минути, за да е по-гледан клип. Над 3 минути не ги гледат. Много. Ето сега Кристиан не има да показваме трапезата. Сега трапезата, Боб, Леща и други. И така, ето там през прозореца в мъглата, Бате Ваньо. И на самурая... През Даньо може ли да се пане? Може, да. Това е Бате Ваньо, дачката. И други столични артисти. Не, Данчо, това не. Дачката он е. Данчо Стопов. И така. Хубаво. И пак завършваме нашата фотосесия. Така, далечината. Ловът на Джик. Това е Язовир Ивайловград. Успешен риболов правят момчетата. Ги отблизо. Наредили са се 3 килова на роби. Ето така, много лодки. Но имат успех. Вчера имаха, днеска. Ще обясним по-късно. А ние с един мой приятел. Тук. В този язовир, леко. Си опитваме да хванеме на дърошка или на троник. Ето въдицата трепери. Там сега в далечината ще заснемем и други наши приятели. Нещо правят и те влачат. А ние правиме троник. И сега пак в далечината една хубава скала. Красота. И там долу е нашия лагер. Его е нашия лагер. Се вижда. Така, продължаваме. Така, уверено да влачиме. И тук малко аз себе си с Камен и мене си. Добре, питче, панем ли не скривам сигурно? След да панем, може би да, може би не. Имаме още много време. И надеждата умира последна. Така. Стоп, камера току-що заметна. Голелецата на лодката и кепани. Айде, стоп. Така, далечината. Ловът на Джик. Това е Язовир Ивайловград. Успешен риболов.